А сега е много приятно вече в нашото студио, защото тук е Весела Бабинова, която се завръща на театралната сцена и конкретно в спектакъла Буклук на театър 199. Добре дошла, Весела. Добре, заваря. Много се радваме, че си отново, както се казва, в бойните редици. И аз много на се радвам. Сцената. Толкова много те обичаме всички и харесваме като актриса. Нека да кажем специално за Буклук, че тази роля е писана от Елена Телбис, в крайна сметка, специално за тебе. Да. Много съм щастлива, наистина много благодаря, че ме покани за да говоря за това представление, защото ми е много ценно. Елена Телбис е една от най-близките ми приятелки. Тя е част от моето семейство. Всъщност, тя спечели конкурса Славка Славова миналата година с тази пиеса. Просто един ден каза, аз мисля да напиша тук пиеса за този конкурс. И аз бях супер, давай, почвай. И от време на време пращаше на мен, на Светлана Янчева, на Анастасия Лютова, които са другите две актриси в спектакъла, за които също специално са написани тези роли. Пращаше ни разни монолози. И аз си казах, ти ще спечелиш. Тя много-много не ми вярваше. Но така и стана. И понеже аз забременях, тя влезе на мое място, игра няколко представления, да, но в един момент каза, не, стига толкова вече, нали, ти трябва да си влезеш. И общо взето представлението, според мен до сега, имаше своя успех. Утре е следващата дата, вече точно няма билети. Така. И 19 февруари, да кажа от сега, за да не забравя. Ще отпразнуваме обесването на Васил Левски с театър, прекрасно. Отпразнуваме го, почетем, разбира се, не ме разбирайте погрешно. Да, и така, радвам се, че има интерес и се надявам така да остане. Добре, сега това е едно завръщане. Елена прави също страхотна роля. Да, аз бях на премиерата. Да. По какъв начин, естествено, няма как да не ви питам как ще подходите въобще към промяната, защото това вече ще е друг човек. Да, това беше интересно. Всъщност, аз вече имах своето първо представление. То беше на 25 януари. Да. И тя много ми помогна. Общо взето, доста ме надъхваше и ми казваше, нали, как не трябва да се притеснявам, как тази роля е писана специално за мен, че вече трябва да ставам Вера, защото няма за кога. И със сигурност е различно, просто защото най-малкото ние сме, нали, различни хора. И аз носи едно, тя носи друго. Но пък, според мен се получи, защото аз влязох много на тъгъдък, тъй като аз вече влизам в едно готово представление. И имахме съвсем малко репетиции, около 4-5 да бяха. И мисля, че просто беше много живо. Тогава на 25-ти съвсем така, дали от притеснение, от еуфория, страшно много адреналин, защото все пак и за Анастасия, и за Светла е различно, нали, изведнъж с друг човек, то за тях също си беше премиера. Тук да кажа, че режисьор е професор Ивайло Христов, да не стане така, че да забравя да кажа, и сценограф Марина Янева. И да, беше хубаво тогава много. Надявам се утре да не последваме правилото на второто представление, нали, да е леко по-спихнало. Надявам се да мине добре. Аз лично ще дойда да ви гледам на 19-ти със сигурност. Да, към всички тогава зрители. Тогава съм се анонсирал. Да, да припомним все пак и на зрителите, които те първа ще отидат на този спектакъл, за тематиката, защото тя е изключително симпатична, мога да кажа. Да. Елена, разбира се, тя е вкарала, има неща, които са от нейния живот. Има и доста доза от нейната фантазия, нали, измислица. Става дума за три сестри. Тя самата също има две сестри. Да. Три сестри, които се срещат в дома на починалата си майка. Не са се виждали от много време, нямат нищо общо помежду си. И, нали, оттам тръгва цялата работа. Взаимоотношенията, разкриването, да, и всичките, да, натрупвания, които трябва през годините, да, неизказани не неща. Да. Да, и все пак да кажем и, че Елена Телбис е една актриса с изключително въображение, абсолютно, с изключителна дълбочина в образите и чувство за хумор. Много голямо. И мисля, че тук в тази пиеса също зрителите ще го видят, защото има, разбира се, драматични моменти, но е писана с наистина много готино чувство за хумор. Не е, нали, нещо да ти тежи през цялото време.
И според мен се е справила страхотно, както очевидно са сметнали и Ани Монова и Андрей Филипов, след като тя печели пиесата, тя печели конкурса. Отделно тя в момента учи кинорежисура. Така чакат, че въобще ни още... да, веселите, не си поплюва. Ни. Да, предстоят. Да. Ами, какво? Стига толкова, наистина това е една пиеса, която заслужава внимание и да не беше спечеля конкурса, тя да. Пак щеше да бъде това, което е. Т.е. да, страхотна, надявам се. Без претенция, с дълбочина и чувство за хумор. Колко рядко това ни се случва в съвременната да. Драматургия. Благодаря, Весела. И аз много успех. Благодаря. Гледайте Весела Бабинова в спектакъла Буклук на професор Ивайло Христов и Елена Телбис. На 4 февруари няма билети, както разбрахте, но от 19 нататък вече всичко ще си влезе. Да. Благодаря. Весела за гостуването.